На хубавите песни. Песните, ама една след друга, човече. И такива вечер ни карали вкъщи. Аз имам видео съседи нещо друго. Само, че няма видео. Имаме видео, но къде няма. Всичко имам. Това е работа. Работа. Сложиш ли розетката ли? И сама сте я извадили, бе? Да, той сам се я сложи. Сам се сложи. Сам се я сложи. Там. И вижда ли през с кошата? Да. Да. Той много. Лео! И какво търка там се? На топчета. Лео! Лео! Кажи, мамо! Абе ти как правиш клипчета? Кажи, мамо! Че и да хилиш на клипчета. Кажи, мамо! Ти си лошо момче! Дай да ти махна кошницата. Дай я! Дай я! Дай да я махна! Лео! Махни ме, мамо! Той се защитава с него. Той не дава да му я махне. Той се дърпа. Хоп! Ау, кой изяжда майка си? Кой изяжда майка си? Не, мамо, не. Не. Лео, не, мамо. Ето ти. Няма да гатиш, майче. Не. Обърни се, бъдни пак, чакай сега, Не. как се бъдни. Дигни се да си, спри до малко. Оп, гледай.